Здравейте, хора, здравейте, хора, в днешното видео ще сме pay to win, ще сме, да, нали, Йоги? Да. Какво го прави? Изпълна 30 секунди. Брой до 30. Или на някой мап ще бъде. На никой мап. Така, брой до 30. Никакво гледане. Брой до 30. Брой до 30. Брой. На уме си броиш. Няма никога да ме намери. О, да. Никога няма... Не, аз ферме! Чакай, имам още плюс 10 секунди, Оги. Доколко си изборил? 15 секунди, да. Може трябва да искам много бързо. О, май. 3. Айде, направо свършвай. Ама съм тук. Майка. Айде, влиза, Йоги. Не. В лобито. Лобито? Да. Омага, къде съм, хора? Направо не знам. Не знам. Няма никога дали да видиш. Омага, аз съм буквално съм някъде тук. Не. Хора, ако ме намери, Оги не е печена. Имаш още една минута. Не знам къде си. Къде? Не. Сбърка! Аз си глична. Сори. Не си глична, бе, чакай, но... Ставаш си глична. Да, аз си глична. Буквално ти ме подмина. Ти ме подмина, защото аз бях в стената. Ама аз съм там. Не. Оги, не съм там. Не, имаш 15 секунди. 10, 9. Чакай, не, нямам 9, имам плюс 10. Ти как имаш плюс 10? Добре, да имаш плюс 10 на 15. Добър спад, Оги, добър. Защото аз не съм тук. Иначе преди малко бях. Къде си, бе? Ти също фелнеш. Мале хора, Оги, сега ще фелнем. Аз съм в лобото, отвън съм глична. Аз съм глична в лобото. Хора, той не знае къде съм. Защото вие видяхте къде съм. Вие виждате къде съм. Това е супер нечестно. Имаш 10 секунди. Да, позна. Този чай ми го спечелите.
Къде си пиши? Ми да, пречеши времето. Печеля. Печеля, хора! И сега моя челендж. No scope. No scope. Моя челендж е no scope. Идва Моги. Какво правиш, бе? Чакай, че аз се стъп... Да, това сме ние, да. О, мага, това печелито. Така, трета челендж е no scope. Ела със снайпер. Да направим no scope. Това е no scope. Гледай в моя екран, Оги. Това е no scope. Аз направих много. Айде, минавам и последния чалендж е едно с едно. Да. Няма RPG, няма найф и няма шотгън. За мен това всичко е проблем. Това е читър си. Това е едно в едно, няма. Не. Това е едно в едно веднага. Няма тези неща, да ти казах. Няма тези неща, аз да ти казах. Не. Искам Марина. Стига, бе, Огняне. Ще те пребия. То няма да играем, защото ще играем на моята карта. Добре. А ти все пак ще играеш с някакви опи оръжия. Ти няма да играеш. Аз нямам други. Ма защо сега играеш с шотгън? Много бързо се тигаш, ама ли малко това е? Айде. Снайпер е забранен. Не е вярно. Не е честно, аз не мога, нямам. Ти трябва... Не, трябва просто да си логичен. Къде си? Абе! Ало, къде си? Читър! Къде си? Читър такъв! Читър си. Дали си, защото ме убиваш? Да, сигурно си. Къде ще ме стреля през този шахмат, да видиш? През този шахмат. Къде целиш там? Абе, читър такъв. Не, бе, стига, бе. Ма много си гаден, ти си много гаден. Ти си най-гадния брат. Просто си най-гадния брат. Просто най-гадния брат. Ама ти къде е тос? Бачи пекара. Шотгън ли? Аз ставах шотгън. Кой играе с шотгън? Ти. Бях шотгън шотгън. Сега кросбол. Кросбол ли е това, бе? Да. Ако спечелиш това ранче, ще си забраним с него. Чакай, може. Забранявам ти кросбол. Къде не кажеш, че не се
забранявам. Забранявам ти го. Аз си забранявам снайпера. Ма ти много бързо се движиш. Не искам да си про, искам да си ми. Много такъв. Добре, взимай. Взимай шотгън. И използвай само него. Само шотгън искам. Къде си? Хайде, спечели! Не, ау! Хайде, спечелих! Не, стигаме! Спечелил, искаме реванш. Няма реванш. Какво е нищо? Не! Няма, престани! Ще те пребия! Защо? Сега какво искаш от мен? Ми, е това. Това? Excel Gun Bundle. Да. Айде, купуваме. Трябва ли да вкарам картата? Айде. Янко, това трябва и да го купим на това. Да ви натисни бай. Натисни. Натисна, не натисна бай. Бай. Чакай бе, то не трябва да излезе от. Просто. Не стига ми се. Не знам, аз с тази карта ли трябва? Дам. Мисля. И пробвай, добре. Представяш ли си да е от нотати? Давай бе си да. О, плати го. Плати ли го? Да. Аз не дам парите. Ви отваря си това. Браво. Ми хора, това беше видеото от нас. Надявам се да ви е харесало, защото сега яко ми бъде. О, мага. О, мага. О, цългана. О, мага. Това е просто уникално. Благодаря много, че гледахте това видео. Много ви благодаря. Просто искам... Да, много ви благодаря, че гледахте това видео. И от мен... Бай-бай. Ето хора, ако се чудите защо снимам от тук, вече няма да се чудите, защото аз от тук се правя видео. И чао от мен.